Здравейте, ние сме Християна и Александър от Варна. Пътувахме до София, защото разбрахме, че Бахчеджи е отворила клиника там, което много ни улеснява, защото няма нужда да идваме до Турция, за да ни прегледат, да се запознаем, да разберат за нашите проблеми. А цялата подготовка премина в България, където ни посрещнаха доктор Шукрие и нейните асистенти. Бяха много любезни, много приветливи, много усмихнати. Имаме да споделим, че имахме нужда от малко повече обяснение. За хората, които не са запознати. Защото ние не знаем какво представлява процедурата инвитро. Имахме нужда от малко повече информация по темата, но след като получихме всички документи, от тях научихме необходимата информация. Бяхме там общо 3 пъти на преглед. Онлайн с нас се свърза доктор Карла Кая, който прегледа така обстойно и документите, и чрез апаратурата, която беше доста модерна, разбраха необходимите неща за нас. Пътуването в Истанбул. След това, всъщност, като за начало да споменем Херис, която е изключително любезна и тя ни помагаше в този целият процес. Записани час при доктор Шукрие, след това ни записа и час тук в Истанбул, където веднага ни посрещна, след като от рецепция взеха нашите имена. Тя изведнъж се появи доста неочаквано, много бързо. Ни посрещна, ориентирани доста бързо, приеха ни при доктор Карла Кая, там отново при прегледа разказаха, че всичко се развива добре. И ето ни сега тук, след като предстои за нас утре една важна стъпка да направим пункцията, от която ще извлекат яйцеклетките и надяваме се скоро. Общо взето, одобряваме, заповядайте в Бахчеджи.